всички, които ме гледате, здравейте хора, аз съм Ламбо и това е едно ново видео. От това страна не съм правил видеа и не се реших да направя. Повторя, днес ще ви покажа. Опа! Лагна! Рип! Ако се пусне, ще е прекрасно. Вие знаете това какво означава. Пауза. Не. Много пауза. Това ще изкрием. И тук в това видео ще ви покажа как да си направите кажеш ли го е? Така, влизате тук. Ето, забравих как се слага линкът в информацията, но вие може да си го запишете. panzoid.com. Аз съм си избрал това интро. Ще си правя много. И тук вие може да си изберете много. И щом натиснете например върху това, и натискате и тук. Щом го натиснете, ви излиза и тук. В тази страница. В тази. И тук, аз тук съм пуснал музика, защото е също сега музика. Тук ще да натиснете кото, ето това, и да натиснете стрелкичката, че да видите как изглежда. Ето така например. Това е моето. И тук може да си, ако натиснете това, ви пуска папка, където ако имате музика, може да си поставите. Тук вие си избирате папка. И така, след това е най-важното, което трябва да направите, щом ви е готово, щом всичко се направи, натискате ето това. И тук си го правите, аз си го правя това на 25, винаги. Така, това не го правите. Това тук, това си го ставите така. И натискате става видео рендър. И той се сваля. Щом ви се свалил, поставяте си го там в някаква папка. По ваш избор. И тук, и влизате тук в YouTube. Ще влезем в начало. Студио. Да, влизате в студио. Да. И натискате създаване. Ето това. Най-отдолу камерката. Натискате създаване. И под създаване, пак най-отдолу, се показва правила за музика, видеоредактор, да. Вие трябва да натиснете видеоредактор. Така. Най-слабия комп, който си има. И тук си правите каквото искате. Избирате си някакво видео. Аз още не съм сложил, забравя съм. Поставяте го тук видеото, тук ако искате музика, но това е най-важно. Поставяте първо интрото тук и след това видеото. Защото ако сложите, например, първо видеото и след това интрото, първо ще ви е клипа и след това интрото, най-накрая. Затова слагайте първо интрото. Така. И тук ако имате музика, слагате си и така. Това ще всичко от мен, хора. Дано да съм ви помогнал. Скоро сигурно банката ще снима клип на Skywars, ако гостен си работи. Ще снима с мен и аз май ще снимам. Ако не ми бръгне, ще се пробвам. Ако не, ще снимам няколко хиляди пъти, да как не стане. И до следващия път. Чао!